Храм-паметникът Рождество Христово, известен като Шипченски манастир, е православна църква, изградена над град Шипка. Манастирът е изграден в стила на руските църкви от 17 век. Подобно на другите части от комплекса при паметника Шипка, храмът е посветен в памет на руските войници и български опълченци, загинали през освободителната руско-турска война от 1877 г. 1878 г. Средствата за построяването му са набрани чрез дарения, събрани предимно в Русия, но също и в България. Инициативата за построяването му е била на граф Игнатиев и Олга Скобелева, майка на руския пълководец генерал Скобелев. Строежът е започнал през 1885 г. и завършва през 1902 г. под ръководството на руски архитекти. Храмът е открит тържествено на 27 септември 1902 г. в присъствието на генерали от руската армия и много почтенни гости. Огромните камбани, най-голямата от които тежи 12 тона, са отлети от събрани в района гилзи. Откриването и освещаването на храма съвпада с 25 годишнината от Шипченските боеве. Първоначално манастирът е бил руска собственост, но през 1934 г. е предоставен от съветското правителство на България за вечни времена. През 1970 г. храм-паметникът е обявен за исторически паметник на културата. Позлатта на куполите на храма и многоцветната украса греят на фона на планината. Храмът Рождество Христово представлява пишно зрелище, прекрасен образец на богато украсен изографисан храм. На главния вход се издига впечатляваща камбанария с височина 53 метра. Храмът и камбанарията са изградени по проект на архитект Томишенко. Църквата има един централен купол и 4 по-малки с позлатени луковици и кръстове. До западната фасада е долепена камбанария, висока 53 метра с 17 камбани. По външните стени на черквата са вградени 24 мраморни плочи с имена на 18 491 руски войни и български опълченци, дали живота си при боевете на връх Шипка и край Казанлък. В криптата под храма в 17 каменни саркофага са положени тленните останки на загиналите. Манастирския комплекс притежава църква, монашески корпус, поклонническа сграда,